Ма не разбирам къде отиват. Вътре влизат, не ги ли чуваш? Ма по-надолу ли трябва да слеза малко? Ами, може би малко по-надолу, виж. Защото тук горе... Тук си ги удряла. Да. Давай се. Ето, ударя. Свършиха, давай следващия. Не, още два. Ами, то може да... Не, може и да ти е свършил гъста. Стига, Да. Еми, тя... То тук по-малко стреля. С една бутилка 20 пъти. 20 пъти ли стрелнах? Давай, натискай. Какво означава това? Дай да пробвам.